Българин, който доказва с целия си живот как се работи в полза рода. Родоначалник на модерното българско книгоиздаване. Перущица дава много и за селището, и най-вече за жителите. Изключителен педагог. Казва, аз лоши ученици нямах. Той е от онези българи, които могат да бъдат пример. Каквото и да прави, го прави със сърце и душа. Тази история започва в знойния юлски ден на 1828 година. И макар основателят на модерното книгопечатане Христо Груев Данов да е тясно свързан с Пловдив, то разказът ни не започва от тук. Отиваме на 93 км северно от Пловдив, до подбалканското градче Клисура, където е роден. Произхожда от семейство на търговец Абаджия, но не избира пътя на баща си, а на науката. Да се образова не го спира дори това, че едва 9 годишен остава сирак, а семейството му е разорено. Първоначалното си образование получил още на 6 години в местното килийно училище. Христина Калчева, уредник в историческия музей в Клисура, добави: Данов е най-добрият ученик. Освен това притежава много красив клас, което е плюс за децата, чиято идея е да станат помощници в църквата. Килийното училище се оказало тясно за интересите на Данов. Бъдещият книжовник започнал да черпи знания от Сава Радулов, Йоаким Груев и Найден Геров. По време на обучението си при Сава Радулов в Панагюрище нямал пари и живеел в класната стая. Делял е с още едно момче. Зимата обаче е била явно сурова. Училището е изградено от уплет, който е замазан с скал. Напалили на печката, сложили са повече дърва, отколкото е необходимо. От нагретите кюнци сградата пламва. Това е причина той просто да прекъсне обучението си. Бъдещият книжовник бил едновременно ученик на Найден Геров и негов помощник-учител в Копривщица. Този период от живота на Христо Данов не бил лек. Заради липсата на финансови средства живеел в стая в църквата Света Богородица, залепена за стената на гробищата. Често храна му е била раздаденото за помен. Понякога се е налагало да подготвя уроците си на свещите или на месечината. Никога не се е включвал в забавленията на своите копривщински съученици, между които е и Любен Каравелов, защото в свободното си време той е подвързал техни книги, учебници, за да може да подобри своето финансово състояние. След завършване на образованието си, Данов учителствал в продължение на няколко години. Именно по това време той осъзнал нуждата от масово разпространение на книги и учебници за просветата на българите в Османската империя. Доказва, че преди да има революционери е необходимо да има даскали. Българина първо трябва да пожелае да бъде свободен в сърцето си. Настъпилата 1850 година го отвела в Стрелча, където мечтата му се превърнала в реалност. Тамошният учител дякон Поликарп заминал на поклонение в Йерусалим, а Данов за кратко заел неговото място. От учениците изисквал да са добри по математика, химия и физика. Първите му стъпки били плахи, но бързо успял да се открои. Вместо плесници и дърпане на уши, давал наставления и съвети. Жителите на Стрелча оценяват високо стореното от него. Още там започва да обучава не само деца, започва да обучава и техните учители. От Стрелча по препоръка на местните Христо Данов отишъл да образова населението на Перущица. И до днес жителите на града наричат старото училище Даново училище. Павлина Исова, фондохранител на историческия музей в Перущица, обяснява. Когато Данов идва, тази сграда е почти готова. Той ще види две стаи. Първата долна стая била и неговата стаичка. Горната била предвидена училището да се помещава. Представлява пловдивска симетрична възрожденска къща. Дело е на доброволния труд на перущенци. Докато училището се строяло, Данов помагал в полската работа. Живеел в къщите на перущенци. А след това... За 20 дни са се обучили 20 на деца да могат да зачитат на неофитрилски таблиците взаимоучителните. Събират се децата до толкова, че да изпълнят сградния фонд, а то е 186 човека. Успяват да се включат няколко момиченца. На практика това става смесено училище. И в Перущица Данов обучавал не само децата, но и техните родители. Близо 25% от тогавашното население е било грамотно, което в онова време е било немалък процент. А днес класната стая на Дановото училище е превърната в музей на писането. Подвачина с пясък. Децата са писали с клечици, буквички и цифрички.
следващите два са били изписването върху плочите, които аз шеговито наричам прадядото на таблета. Тези плочици се наричат панакиди. Пише се върху тях с помощта на калем, креда, тебешир и по-големите, разбира се, са разполагали с писане върху хартия с мастило. Мастилото е било изцяло на растителна основа. Използвали са шишарки, изгорени, стрити на прах с малко водичка. Рибъс е използван. 6 години след като станал учител, се завърнал в Клисура. Въвел светското образование и създал класно училище. Първо за момчета, а после и за момичета. Започнал с 5 ученици. Една клисурка го наема като частен учител на своите 3 деца и още 2 съседски. Проект на новосъздаденото частно училище от Данов бързо нараства, защото самите родители виждат по какъв начин коренно различен се обучават техните деца. Започват да отписват децата от старото килийно училище и да ги записват при Данов. Издръжката на училището вече не се поемала от семействата, а от църковното и училищно настоятелство. Организирал и редовна поща между Клисура и Пловдив. Паралелно с това започнал издаването на учебници. Своята първа книга, календарчето Старопланинче, издал със спестените си пари от учителството. Прилича на съвременните църковни календарчета. Това е за всеки един ден от годината, какъв църковен празник има, но той ориентира какво ще бъде времето. Данов никога не изневерява на учителя в себе си. Още в това календарче дава съвети за това как да се предпазват хората от върлуващата тогава холера и отпечатва една притча за това, че възпитанието на децата трябва да започне от тогава, когато смях изгрее на тяхното лице. Освен календарчето Старопланинче, в историческия музей в Клисура се пазят и други книги на Христо Г. Данов, а в техните страници пише: Ръководство за учителите от начален курс, откриване на буквата Б. С примерите изговори думата риба, намерете дума, която в средата да има звука Б. Да излезе един и да напише едно търкалце, друг да ми напише едно байраче. Тоест начина, по който се изписва буквата Б. Много такива помагала издава Данов. Издателството на Данов първо на Балканите започнало да отпечатва географски карти по литографски път. Ценен помощник на тогавашния учител, с тях може да обясни ситуации, които няма как да видят. Семейство на ескимоси, т.е. детето вижда какво значи игло, как са облечени ескимосите. Самото отпечатване. Прави се една матрица. Слага се единият цвят, той се отпечатва върху картата, изтрива се, слага се следващия цвят. Отново се прави отпечатък. Всеки един цвят и нюанс се отпечатва отделно. Първоначално Данов печатал в Букурещ, Белград и във Виена, където дори създал собствена печатница. По това време не било разрешено да се печата с славянски букви на територията на Османската империя. За да може нещо като наложен платеж да плати на печатаря, той продава палтото си. Превозното средство, което е използвано, е изковано от чамови дъски. По течението на Дунава се придвижват. Изключително опасно, рисковано. Просто голямото му желание да отпечата книги го е принудило на това. Това превозно средство, след като стигна до първото българско пристанище, се разковава и дъските се продават за дървен материал. Издателството на Данов постепенно станало център на образованието. Снабдявало училищата с учебници по аритметика, граматика, физика, география, естествени науки. Всичките преведени на български. Издадени от него са и, например, физика на френски език на Петър Берон, книги на Георги Раковски, османското законодателство, счетоводни и търговски книги от епохата. Каза Радка Ангелова, уредник в къща музей Христо Г. Данов в Пловдив, където се съхраняват изданията. Мечтата си да създаде своя печатница в Пловдив осъществил след освобождението. Тогава прехвърлил и машините си. Вече установил се в Пловдив, купил къщата, издигаща се в отвесните скали на Таксим Тепе, в близост до храм Света Богородица. Запазени и работещи и до днес са 2 от печатарските преси на Данов. Част са от музейните експозиции в Пловдив и Клисура. Тази в Клисура до 2000 година е била използвана за нуждите на армията във военното подделение в Казанлък. Радка Ангелова и Христина Калчева обясняват. В компас се редят метални букви. Подреждането на текста става по огледален начин. Имаме ракел, който изтъргва излишното мастило. Едно намастиляване е достатъчно за отпечатане 1000 екземпляри. Делото на Данов прераснало в книжарница. Открехваме нейната врата благодарение на възстановката на Дановата книжарница.
Това са учебници от втората половина на 19 и началото на 20 век. Може да се видят неща по химия, математика, речници. Имаме планетарии, колекция с минерали и учебник по минералогия. Книжарницата на Данов е можела да задоволи нуждите от знания и на най-любопитните. Разполагала е с генератори за статично електричество, анатомични модели, които се разглобяват. В книжарниците си в Пловдив, Русе и Велес Христо Г. Данов зареждал с помагала от чужбина, но преведени на български. Предлагал и издания от печатницата си. Учебника по геометрия и геометрическо чертане от 1908 година. Имаш вземане на понятието, в случая права линия. След това как да построиш правата линия, като влачиш молива по линията. Имаш и ако си в градината, как да си направиш лехата под права линия с две колчета и въженце, което е вързано за тях, и възможност да си иззидаш стената под права линия. Да видим реално смисъла на това, което учим. Книжарниците на Данов и на Манчов са едни специални места, в които, освен че са се събирали много будни хора от епохата да обсъждат важни въпроси, те са били и място, на което ако си учител, можеш да се запишеш, че си търсиш работа, и ако си училище и си търси преподаватели, също се записва и по този начин може да се срещнат двете страни. Част от книгите, които са се предлагали в тях, е можело да бъдат взимани като в библиотека. Те са искали чрез по-добро образование да се доближим до съдбата на свободните народи. Всестранно развит, Данов бил съорганизатор и участник в първото земеделско промишлено изложение в Пловдив. Почти до края на живота си съдейства за това да имаме захарна индустрия. Данов е и човекът, на когото дължим вестник Марица. Първият общобългарски вестник след освобождението. Част от материалите са и на френски език. Христо Г. Данов е бил и кмет на Пловдив. Отказал се от заплатата. Повежда дела срещу злоупотребилите с общинската собственост. Не позволява дори на нашия княз Фердинанд I да построи частна резиденция на Бунарчика. Счита, че общинската собственост е свещена и тя принадлежи и на бъдещите неродени поколения. След смъртта на издателя, делото му е продължено от неговите синове. По време на социалистическия строй е национализирано. Основателя на издателска къща Хермес, Стойо Вратулмеев, започва кариерата си в приемника на Дановото издателство. Нашето издателско битие имаше така много романтична окраска. Работихме добре и живеехме весело. Всяка година правихме обсъждания на литературната продукция на издателството. Елитно издателство. Там работиха в българския сектор едни от най-добрите поети и писатели в Пловдив. Поета Добромир Тонев, Тодор Чонов. Сега вече като частен издател, школата на Христо Данов е пренесла в издателство Хермес. То дава резултат. Там много се работеше по текстовата част на книгата. Тоест задължително тилов редактор. Те с автора и уточняват всички подробности. Коректор, първи прочет, втори прочет, коректи за корици, одобрение от екипа, който е. Днес издателството вече го няма. Признателността на българите към духовно-просветителската дейност на Христо Г. Данов се изразяват в именуването на училища, читалища и улици на негово име. Сахат Тепек получава и своето второ име – Данов Холм. От 1999 година насам се връчва и националната награда за принос към книжовната култура на негово име.